Месец остава до ротацията на правителството. Въпреки това, войната между мнозинството и президента измести любопитството към това, кой от министрите ще се прости с поста си. За да хвърлим малко повече светлина по този въпрос, в студиото е Илина Мутафчиева, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, част от Зелено движение. Здравейте. Здравейте. То е ясно вече тази война, че като че ли май само първото сражение е минало с тези вербални атаки един към друг. Вашите колеги от Демократична България не са крили амбициите си, че планират да внесат или да работят за евентуален импичмент на президента Румен Радев. Все още ли е актуална тази тема сред вашите колеги и в групата като цяло? Истината е, че много пъти сме коментирали в Демократична България, в момента и в парламентарната група тази процедура. Разбира се, че тя е актуална. Тези сражения, които нарекохме от тази седмица, те може би за първи път минават от парламента към президентството, но ние виждаме месеци наред как президента всъщност атакува политически и си позволява неща, които държавната глава като функция не би трябвало да се позволява. Глава, да, но това смятате ли, виждате ли основание чисто юридически за стартиране на подобна процедура? Мисля, че юристите в момента подготвят по-подобна информация, така че за съжаление не мога да... Подготвя се вече? Ами не, тя винаги е съдяла като тема при нас, така че те работят по тази информация. И аз но не сега мога да изтупахте кажа... пръха от предишно евентуално обсъждане на темата за импичмент и сега е отново на дневен ред. Така ли? Не, правилно ли ви разбирам? Нямаме такава новина. Не, тя винаги е била на дневен ред през целия процес. Добре, сега ще цитирам обаче вашия некоалиционен партньор Бойко Борисов, който казва следното. За импичмент е абсурдно да се говори и дори да се мисли за човек избран от народа. Както е и абсурдно този човек, който се има за обединител, да говори като партиен лидер. Съгласна съм с втората част, че не може да се говори като партиен лидер. А не ви ли обезкуражава пък първата част? Ами не, не ме обезкуражава, защото ако това е вярно, нямаше да има въобще такава процедура възможна. Очевидно е разписано, че има такава процедура, така че не бих се съгласила с тази част. Да. Делян Пеевски каза, че президентството тази седмица, че президентството се е превърнало в някакъв офис на бъдещата евентуална партия на 3 март. Евентуално е от моя добавка. Защото в лексиката на Пеевски се открива една категоричност, че това е бъдещ реален проект. 3 март. И вие ли имате това чувство, че всъщност се подготвя нова пропрезидентска партия? Аз мисля, че тя се подготвя още от времето на служебните кабинети през изминалата година. И това не е просто хипотеза. Виждаме, че вече има патент. Запазили си името, все повече хора от кръга на президента всъщност говорят за подобни сценарии. Ще видим дали ще се позиционират за европейските избори или ще изчакат. Да, те са запазили патент. Между другото е много любопитна графата, в която са го запазили. Какво беше? Вариететни шоу и вариететни програми. Ама това запазване всъщност няма отношение към политическите партии, защото тя е процедура съвършено по различен път минава. Другият въпрос е чисто юридически дали може да се използват символи, свързани с националния празник, националния флаг, герба и така нататък. Но... И нещо, което всъщност отново е разделителна линия. Не случайно за мен е избрано 3 март като наименование, защото това беше също разделителна линия в обществото. Ние видяхме, че няма консенсус и се отдръпнахме. Президентът обаче не му пречи отново да използва разделението. Тоест, вместо да обединява, той постоянно слага разделителни линии. Да, с тази идея му дадохте основание. Идея, която отпадна за промяна в Конституцията за националния празник, му дадохте възможност да използва. И той използва. И той използва възможността да разделя, за референдум. А не да събира. Добре, толкова по тази тема, че всъщност, до вас достигал ли е, имате ли обяснение какво означава пътя на Копринката? Вие обяснявате ли се го по някакъв начин с това да затворим тази тема за президентство? Това е нещо, което се говори от 2021. Аз лично съм чувала за това нещо и доста преди това, още от 2019-2020 година. Да, чувала съм, имам хора, които са ми разказвали за тези
така наречени касички, черни касички. И се надявам прокуратурата наистина да вземе да разгледа сигналите, които са подадени, защото има такива сигнали от бизнеси, че са били изнудвани. Има сигнали от други хора, които казват, че са ги предали. Между другото, са ги подавали и в президентството. Интересно е защо господин Радев ни има обърнал внимание. Вие знаете ли за някой сигнал такъв? Конкретно. Знам за хора, които са се обръщали към нас и след това са подавали сигнали. За това, че са били рекетирани? Да, от мой избирателен район, Търговище. А вие сте от Търговище? Да. А с какво се занимават тези хора? С бизнес. И какъв? Какъв не мога да, мисля, че не мога да споделя повече информация, но да кажем, че те имат честен бизнес, опитвали са се да участват в обществени поръчки, опитвали са се да работят по нощта и на тях директно има казано каква е сумата, за да бъдат те избрани. Каква по време е на служебните комисии. Доста голяма. А сумата като процент или като твърда сума? Като процент, разбира се. Като процент. А от кого им е било намеквано, ами казвано, доколкото разбирам. От хора в кръга на пътя на Копринката. Но нека оставим това прокуратурата да си го разследва, да не си го разследваме ние тук, защото мисля, че... Напротив, вие за първи път казвате, че бизнесмени от Търговище, които са искали да са участвали и са имали желание да участват в обществени поръчки, са били изнудвани от хора в кръга от пътя на Копринката. Да, така ли казвам? И всъщност не... Част от администрацията на изпълнителната власт ли са били или от президентската администрация? От президентската администрация. Всъщност, само ще напомня, че господин Мирчев от няколко дена също споделя информация за подобни случаи в Пловдив, така че не е за първи път казването. Аз казвам за Търговище, защото да. За първи път чувам за Търговище, че има такъв случай. Има една интересна община Попово, може Попово, да се разровите малко повече. Да. Добре, един човек ли е искал, ги е натискал бизнесмените или няколко са били? Не мога да ви кажа в какъв формат е била срещата, просто са ми го споделяли, че се е случвало по време на служебните кабинети. А на кои служебни? Първите? Не, на сега, последните. Стефа, на Гълъб Донев? Да. Добре, Попово. Ще проверим, както се казва. Добре. Сега идва ротацията. Пак цитат от Бойко Борисов. Колегите малко самоуверено мислят за ротацията. Ще имаме сериозни разговори. Много от министрите не си гледат работата. Обикалят по страната и казват, че наши неща са свършени от тях. Вие имате ли завършена оценка за, като, като движение първо за министрите? Има ли някой, който бихте похвалили, бихте отличили като един успешен министър и смятате, че той трябва да продължи мандата си и след ротацията от управлението при премиер Мария Габриел? Аз лично в двете комисии, в които работя, със сигурност бих казала, че министър на труда на социалната политика изключително добре се справя с много тежки реформи. Те са бавни, по-трудно се виждат и усещат, но вярвам, че след още няколко месеца ние ще можем да разберем каква е промяната. Примерно промяната в бюрата по труда. Това е изключително интересна, изключително важна реформа, която се случва. Иван Кашалопатова. Иван Кашалопатова. Печели вашето доверие. Със сигурност, да. Зелено движение свали доверието си от министъра на околната среда Юлиян Попов. Звучи малко странно как именно представителите на зелено движение, на еколозите, свалят доверието си от ресорния министър. Защо е това решение? За мен това е изключително... Сега ще отговоря на втори въпрос, но за мен е изключително обосновано, защо точно зелено движение го прави. И то е защото, когато дълго време са били забавени реформите, имало е дълго време служебни кабинети, има нужда от малко по-ускорено развитие. Истината е, че господин Ялен Попов, с който аз работя по някои теми, като ограничаване измененията на климата, чистота на атмосферния въздух, той работи в малко по-бавни, не по-бавни темпове. Самата работа я върши достатъчно бързо, но аз смятам, че я комуникира малко по-бавно, малко по-сфактум, което със сигурност създава напрежение и органите на политическа партия Зелено движение взеха това решение. Вие ще предложите ли ваш кандидат за министър на околната среда и водите преди да се по време на ротация? Аз мисля, че все още няма заето конкретно решение от страна на националните органи на политическата партия. Да, обаче ще поискате ли той да бъде сменен? Вие сте свалили доверието си, ама това означава ли, че ще поискате неговата смяна и замяна с някой
ваш представител. Да, дискутираме го това. Как, примерно, сигурност... господин Белев да стане министър. Господин Белев сега стана съпредседател на партията, така че не знам дали може да съвместява и двете неща. А помним, че господин Санов, когато стана министър, си подаде оставка. Той трябва да прецени, може би, дали има сили и желание за двете. Но това е разговор, който те първо ще говорим в... Всъщност, от края на февруари сме си определили да сложим такива, както вие ги нарекохте, оценки на министрите. По-важни са също така и оценките, които ще произлезат от анализа на премиера и на вице-премиера. После как ще си говорим в парламентарните групи. Сами разбирате, че конструкцията е много трудна. Само ми е любопитно. Николай Денков, според вас, трябва ли да бъде министър на външните работи? Имате ли ясно решение за това? Според мен лично ли? Да. Според мен господин Денков, академик Денков, би се справил блестящо като министър на външните работи. Виждаме, че той изключително добре води диалог на международно ниво, успява да защити интересите и мисля, че така ще може да си довърши работата и той. И ще бъде по-добър от Мария Габриел? Не бих могла да ги сравнявам двамата. Мисля, че те наистина двамата са много добра комбинация. ГЕРБ ще имат ли други министри, освен Мария Габриел? За момента няма такъв разговор. Ето не остана. То, дето се казва, един месец има до ротацията. Това е ускорения месец, който ще се изготвят тези разговори. Асен Василев трябва ли да бъде вице-премьер? Аз не мисля, че господин Василев държи да бъде вице-премьер. Той се занимава с финансите на държавата, отговорно следи. В момента има много работа по край приемането в еврозоната и критериите, които трябва да посъдаме. Така че не знам дали вице-премьера би променил нещо в неговата работа. А започнаха ли разговорите за разпределението на ръководството на регулаторите? Започна разговора по процедурата. Така? Защото той е много по-важен от това да се съберем всички и да кажем, ето тези пет са за вас, тези пет са за вас и другите четири са за еди кого си. Това, което трябва да обърнем внимание е, че от една страна в момента с поправките в Конституцията вече ни трябва 160 гласа. Т.е. разговорите ще бъдат доста по-трудни и доста, доста по-голям консенсус. И когато има ясна процедура, която да съблюдава процеса на оценка на тези хора, било то да проверим техните знания, умения и компетенции, тогава съм убедена, че ще изберем по-добри кандидати. Много кратко ми отговорете. Смятате ли, че разполагането на перки, условно да ги наречем така, ветропаркове в Черно море е... успешно решение за българската енергетика? Аз смятам, че това е успешно решение по отношение на зелената енергия и смятам също така, че има научен консенсус, че тези перки нито пречат на риболова, нито пречат на туризма и различни други неща, с които в момента се плашим. Какъв е този клуб ускорение, на който вие ще бъдете учредител или... Да кажем, да, учредител. Част от него. Това е клуб, който целим да обединим хора, които имат реформаторско мислене. Представянето ще бъде през идната седмица. Идеята ни е да набележим наистина няколко много конкретни неща, които да ускорят процесите в България. Поради това, защото в момента ПВО, Шенген и еврозоната не би следвало да са достатъчни. Има много какво още да развием в България. Добре, благодаря. Това беше Илина Мутафчиева от Зелено движение, част от Демократична България. Продължаваме промяната. След малкото близо Румен Гечев от БСП. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването ще видите. БСП